Здравейте всички от YouTube. Аз съм Георги Дилчев и това е... Не знам, може би спава четвърти или пети клип на Hero Zero, който снимам. Мисията не е готова. Не е хубав. Също. Да, не е хубав. И... чувствам се страхотно днес. Малко добре. Защото съм член на Уникадрици. За да дойдете при нас, четете описанието на отбора. Тук информация. Отдолу, не, аз не съм съветник, но просто трябва да покажа, за да влизате. Приемането на нов играч в отбора става след пускане на грамотно написана кандидатура на кирилица. Твой фанова единица да пишете. И одобрението на лидера и съветниците. Бустър 50% за мисии. Задължителен опит за седмицата, класиране в топ 150, правене на всички тренировки. За битките играчите трябва да бъдат с бойни сетове и дрехи, несработни, както и с развити помощници и снаряди. В момента трябва да си в топ 100, защото има много хубави 5 трофея, които дигат само по 20 енергия и затова би трябвало да осъществим мечтата на Заки. Така се нарече. Сега ще ви покажа. Днес получих за отбелязване на деня на Свети Патрик. Деня на Свети Патрик в Хъмфрейдейл. Филмите отбелязват този популярен ирландски фестивал на 17 март. С паради по целия свят или дори бладисват цели реки в зелен свят. И ние в Hero Zero празнуваме останалите от 14.03.2015 до 18.03.2015. През това време намери подходящите предимно зелени за да отбележа празнични предмети за твоя герой в Hero Zero. Пожелаваме ти много забавления и геройски ден на Свети Патрик. Поздрави екип Hero Zero. Да, аз вече имам зелена шапка на деня на Свети Патрик. Късмет, че ми се падна днеска. Такъв стар съм хай, мисля, че е хубаво. И издръжливостта ще се поглежда малко по-късно. Дуели. Трябваше... Аз кога ви викам... Забележете, имам много по-малко сила в нея. И сигурно ще падна. Да. Жалко. Аз всъщност по опит нещо ми се изпрецака компютъра и не влизах доста време. Телефонът ми беше на ремонт. И така. Най-интересното е, че съм с 12 167 дюната слава. Бях 11 и изобщо не дигах слава и съм 27. Странна работа. Мисля, още не е свършила. Така, класация. Уникадрици, трофей. Всъщност имаше малък... сега ще разкажа. Имаше малък проблем с героя. Първоначално... колко да е първоначално, то беше... кога да беше... Може би миналия месец. Мега 1. Тоест, ето, този герой, Мега 1, беше изтрит. Всъщност аз го изтрих и мислех, че това е втори път. То се оказа, че е втори път. Герой се трие два пъти. Първия път един влезе с героя, спечели жабешкия костюм, амфибият се води, и го изтри, след което го възстанових. Първи път изтрит. След което пак
почнах да играя, но едно момче каза, че той го е върнал и искаше двамата да играем. Щура работа, обаче аз като начало се замислих и реших, добре, защото в това време, дето аз не игра, той може да дига лопи, слава, да събира монети и така. Обаче един път се скарахме и аз викам, сега ще изтрием едно, но не стана така. Аз го изтрих, за да мога, когато го възстановя с мисълта, че е втори път, за да мога да играя сам. А той няма паролата. Той ми беше запаметен в някои браузъри и така. И в цялата тази история се оказва, че той го е върнал преди мен, продава всички дрехи, сега съм с някакви много гадни. И продава дрехите и включително и амфибията, толкова беше яд. И сега трети път се молих на главния дом Дирч, той го върна. Супер беше и сега по-хубав от преди. Така. Беше не ми дава много хубаво. Мисии и както и да е. Всъщност специална мисия, някаква специална мисийка. Някоя към края, също тази може би. Продава. Дилсюх. Може би... тази. Това е много хубаво. И дали ще го победя? Да. Така, да видим. Не сетя какво дава. Да се опитам ли, да не се опитам. Оттам става. Снаряди ми трябват. Не, всъщност не ще го продам. Така. Тренировки, бустали. До края на седмицата, всъщност може би още утре, ще си взема за мисии, защото в описанието пише мисии. Хубавото е, че 50% бустър за мисии, хубавото е, че Заки ми направи отсрочка. Така. Мисия. Шесто чувство открива най-хубавите мисии. Тази не е толкова хубава. Тази е доста хубава. И добре. Какво друго? Описание на героя. Външен вид. Аз съм се направил така, не знам. Може би и на вас да не ви допада. И отбори. Аз съм много доволен лично от индикаторите. Всъщност от самото начало на играта аз исках да бъда част от тях. Ето описанието ми го прочетох. Напоследък доста нови измислени отбори се развиха на 100%. Дед стара, предишния ми отбор. Много бяха гостоприемни. Сол, Ливия, Аксел, Котсто, Светослава, Евил Фокс, Брава. Има един Джукс, май се пише долу. Най-долу. Джукс, да. Дан Куинг. Сега ще ви направя един извод в рамките на една минута. Лудак. Черен списък. Лудак. Чакай така по-лесно. Cloud9. Много сила. Лудак. И аз съм там, защото имахме малко изтечвания. Много е. Кои други да видим? Дерсен също водачи там. Great Heroes. И аз съм там, защото ви изгониха без причина, като в психодиспансър, твойчите се казват нормалите. Лудак. И така, ето, показах ви моя нов герой. Ако клипът ви е харесал, натиснете палец нагоре, абонирайте се и очаквайте следващия. Това от мен. Довиждане.